Пушачите се намират между чука и наковалнята. Когато са заедно на ресторант с приятели и са между непушачи, те се чувстват ужасно, че трябва да не пушат. Ако случайно запалят цигара, започват да се чувстват зле за това, че пречат на околните. Чувстват се виновни и се презират за това, което вършат. Представете си, че на лицето ви се е появил обрив, а аз разполагам с чудотворен мехлем. Намазвате обрива с мехлема и той моментално изчезва. Седмица по-късно той пак се появява и вие ме питате: имаш ли още от този мехлем? Аз казвам: разбира се, вземи тубичката. Може пак да ти потрябва. Намазвате се отново и обривът изчезва. Но всеки път той се появява и става все по-голям. Интервалите на появата му се съкращават. Накрая обхваща цялото ви лице и болката става непоносима. Обривите се появяват на всеки половин час. Знаете, че мехлемът ще ви донесе облегчение, но се притеснявате за това дали обривът няма да се разпространи по цялото тяло. Тогава отивате на доктор, но той не може да ви излекува. Опитвате други методи, но нищо не ви помага. Освен мехлема, сега изцяло зависите от него. Вече не ходите никъде без него. След това случайно попадате на статия, в която разбирате, че мехлемът не лекува, само потиска обрива. За да се излекувате, просто трябва да спрете да се мажете.